Здравейте и добре дошли в канала на Криптотерапи. Както виждате, биткоин продължава да пробива, като в случая имаме успешен пробив, тъй като виждате тук имаме дневна свещ затворила над 80 600, което беше важно, защото в противен случай това ще да е неуспешен пробив на дейли графиката, тъй като тук имаме веднъж опит и ако този втори опит беше неуспешен, това може би ще да бъде поне краткосрочно bearish, нали? Било то за ретест на някои от тези тук по-ниски нива или пък за по-така дълбока корекция, но в случая това отпада, поне за момента, защото вчерашния всъщност кендъл затвори над нивото на пробива, което потвърждава този пробив. Също така виждате, че имаме и респект на 4-часовите EMA линии, което е още едно допълнително потвърждение, че тренда така изглежда, че ще продължи, поне докато тези условия се запазят, докато цената продължава да респектира тези EMA линии и съответно докато не се върнем под нивото на 80 600. Сега, ако минем на по-малък таймфрейм, например на 15-минутния, ще видите, че ние всъщност тук имаме една консолидация, която се беше заформила, която преди малко пробихме, но идеята е, че това за мен, както написах и по-рано в дневния анализ в Телеграма, че това за мен е булиш консолидация, тъй като тя се намира след пробива, т.е. цената тук показва приемане над нивото на пробива, което нали, в uptrend би трябвало да е булиш, съответно именно ние тук видяхме доста хубав пробив с този кендъл, след това доста хубав ретест с този кендъл и сега продължаваме движението нагоре, като тук над нас се намира тази лилава линия, която е 200 Daily EMA и съответно тази синя линия, която е 100 Weekly EMA, като това за мен са потенциалните нива на резистанс, са нива, на които може да видим някаква реакция. Сега, дали тази реакция ще бъде някаква лекичка, ако се върне за момент на 4-часовата графика, ще видим, че EMA линиите 12 се намира тук на 81 000, 21 се намира на 80 300, така че дали това ще бъде ретест на EMA линиите, съответно и на Daily Open и после ново движение нагоре. Дали ще бъде някакъв по-краткосрочен и плитък ретест. Виждате, че тук също 15-минутните EMA подкрепят пробива, т.е. потенциално ако видим реакция от тук и връщане до тези EMA линии, може пък те да продуцират нов сапорт и да продължим нагоре, а може и това да бъде така една по-голяма стена над нас и евентуално да видим по-дълбока корекция. Така че, общо взето, към момента вниманието ми се фокусира тук, около тези две линии, за да видим как цената ще реагира на тях. Разбира се, ако успеем да ги флипнем от резистанс в сапорт, тогава това ще покаже, че движението е силно към момента и можем да продължим нагоре, като това нагоре, разбира се, би могло да бъде, ако се прехвърлим за момент на този Bybit чарт на daily графика, ще видим всъщност това, което разглеждахме и в вчерашното видео, именно тук този джоб, който приключва на 82 890 и вече след това евентуално идва Early Open и горния край на Golden зоната, които виждате се намират тук около 88 000. Така че ако флипнем тези нива, спокойно може да имаме едно движение до там. Като също така може да си дръпнем, например, Fibonacci, но не е такова с Golden зона. Такова с премиум и дискаунт. И ще видим, че всъщност първия ордер блок, който имаме в премиум зоната е ето този кендъл тук. Така че потенциално, ако си дръпнем ето така една кутийка, виждате, че този ордер блок идва точно тук, около тази зона. Съответно, ние може да вземем и цялата supply зона тук, която имаме, също е валидно и също тези нива се падат вътре в тази supply зона. Така че наистина тук можем да видим една хубава реакция и реално това да бъде края на текущата ретрейсмент фаза, защото знаете, ние идваме от даунтренд
имаме импулсно движение, в момента имаме ретрейсмент фаза и тук може да бъде нейния край, съответно да видим ново импулсно движение. Сега, това ново импулсно движение дали ще дойде да направи ново дъно, дали ще дойде да ретества някъде тук, да съберем част от тази ликвидност, нали? Няма как да знаем. Ако трябва да съм честен, според мен лично, в момента в който голяма част от хората решат, че нещата вече изглеждат булиш и почнат да влизат, да купуват спот, да влизат на лонгове и така нататък, тогава, като настроението се обърне от береш, каквото бяхме доскоро, към булиш, категорично, тогава според мен ще дойде именно момента, в който ще видим едно обръщане на движението на цената и ще дойдем за ретест на тези низини тук, но колко ниско ще слезем, няма как да знам. Разбира се, цената ще ни покаже и това, когато му дойде времето. Също така, вчера гледах някакви новини, че има голям шанс Тръмп да подпише така наречения Crypto Legislation Bill до юли месец. Като за тези от вас, които не са запознати, това е един законопроект в щатите, който цели да вкара повече яснота в регулацията и лицензирането на криптовалутите и на тяхната търговия. Така че това по принцип би трябвало да бъде доста позитивно за криптопазара като цяло, ако се приеме и подпише, но според мен това ще бъде перфектният катализатор за момента, в който хората да си кажат край, върнахме се, we are so back и да си помислят, че отиваме директно към 100к, 120к, 150к и така нататък. И в този момент да видим типичния Sell the News event, на който да видим доста сериозен дъмп и то сериозен дъмп, който да се случи на гърба точно на тези хора, които са си помислили, че нещата от тук отиват само нагоре. Нещо подобно видяхме и с ETF ланча. Реално преди да бъдат пуснати официално ETF-ите, ние видяхме ръст в цената. В момента на пускането също видяхме един първоначален спайк и след това видяхме дъмп. Типичен Sell the News Event и ако наистина подпишат този законопроект, то тогава смятам, че цената ще бъде в зона, в която ще бъде доста логично да видим нещо подобно и този законопроект просто ще бъде тригър, който да активира цялото това нещо. Но това, разбира се, за момента са само спекулации, няма нищо конкретно и категорично, така че продължаваме да си гледаме как цената се развива. Пак казвам, виждате, в момента се намираме точно на тези EMA линии, така че ще гледаме реакцията на цената тук. Също така, ако за момент минем на Order Flow данните, само момент да превключа сцените в OBS, така, ще видите, че всъщност тук лека по лека почваме да виждаме затваряне на позиции и намаляне на Open Interest, което до някъде, нали, подсказва, че все пак може и този тренд да започва да отслабва, тъй като виждате тук по време на целия този ръст, нали, когато се очаква да видим един шорт сквиз, нали, да видим голяма част от шортовете, които са били отваряли, да бъдат ликвидирани, достигайки техните стопове и да видим рязък спад в Open Interest, като например ето този кендъл тук, и да видим тази капитулация на шортовете, която след това да доведе именно до тренд ревърсъл и цената да тръгне надолу. Ние тук нямахме нищо подобно. Виждате, че продължаха да се отварят нови позиции. Виждате, че имаме ръст и в Perp CVD, и в Spot CVD. Т.е. и двата пазара купуват и бутат цената нагоре. В крайна сметка в момента вече имаме лек спад на Open Interest. Това означава, че в някакъв даден момент, особено сега достигайки тези EMA линии, ако видим така по-сериозен дроп в Open Interest, можем да видим една корекция, едно обръщане в тренда, без значение, пак казвам, дали това ще бъде краткосрочно или дългосрочно. Просто нещо, което да наблюдавате и което може да ни подскаже кога реално това движение тук ще приключи. И общо взето това е всичко, което би гледал към момента на биткоин чарта. Сега ще се прехвърлим към еврото, където също имаме интересни неща. Вчера моята шорт позиция беше изкарана на break-even. Първоначално, когато видях, че тъкмо ме е изкарало и след това имахме цялото това връщане наобратно, малко ме заболя сърцето, няма да ви лъжа, но след това се оказа, че в крайна сметка position management е бил правилен, защото виждате какво последва.
Затова е хубаво, между другото, стратегиите да се следват и просто да се водите по правилата, които сте тествали и да не се поддавате на емоциите, защото всъщност, ако трябва да съм честен, вчера, когато позицията ми беше изкарана ето тук на break-even, ето някъде тук точно ми беше ентрито, значи всъщност ето тук при този ретест на имейл линиите някъде влязох, ето тук може би и съответно този уик, тук тази опашка удари break-even и след това се върна надолу. И това, което си мислех, гледайки по-малките таймфреймове, беше, че всъщност тук с този break of structure и потенциално след това ретеста на EMA линиите мога да взема шорт, нали, пак в същата посока, пак спрямо същата идея, нали, таргетирайки прямо волюмерия low или основния таргет, който си бях поставил, но съм щастлив, че не го направих, именно защото си дал сметката, че това щеше да бъде revenge трейдинг, просто защото се почувствах кофти, че ми е чукнал брейк-ивън и е тръгнал пак в моята посока и автоматично мозъка почва да търси начин да се върна обратно в играта. Радвам се, че съм стигнал на такова ниво, в което да потискам тези емоции и да действам логично и рационално, което всъщност се отплати, защото иначе това ще да е една загуба, която допълнително щеше да утежни ситуацията и днес, събуждайки се, нямаше да бъда много щастлив. Но това е нещо, което така просто се отклоних да ви разкажа, защото е важно и всеки трейдър преминава през такива моменти, без значение колко си опитен и така нататък. Въпросът е в началото, когато нямаш толкова опит и когато усетиш такава нужда да влезеш отново в позиция, след като предишната е била затворена преди малко и той е била затворена не в твоя полза, може да се сещате за това, което ви казах тук що и просто да се отдръпвате от чарта, за да не взимате прибързани и не добре обмислени решения. Иначе, ако се върнем на 4-часовата графика, ще видите, че всъщност тук се намираме в една доста интересна зона, в която имаме голден зона от това движение последното. Имаме годишно и седмично отваряне. Имаме този имбаланс тук от 4-часовата графика. Имаме Volume Area High от дневния волюм профил, който изглежда по ето този начин. Виждате, ние тук се намираме в един голям рейндж на Daily чарта, в който, нали, на който аз съм дръпнал този волюм профил и виждате, че в момента се намираме точно на Volume Area High. И това се случва след като ние сме я възстановили тук. Поставили сме по-нисък връх, нали, защото все пак текущата swing структура е bearish, защото виждате тук имаме swing low, който сме пробили. И след това имаме ретрейсмент фаза, която е поставила по-нисък връх. Съответно сега може да има нов импулс надолу, който да пробие това дъно и да постави по-ниско такова. Съответно ние тук имаме bearish swing структура, въпреки че се намираме в рейндж все пак, но именно това, че се намираме в рейндж и тук сме загубили отново Volume Area High и сме ретествали веднъж с тази доста силна опашка като резистанс, тя се задържала. Сега я ретестваме пак и ако тя пак се задържи, това може да бъде доста добър шорт сигнал за потенциален сетъп на дейли, тук спрямо моята mean reversion стратегия, с волен профил за движение до POC, което виждате, че съвпада и с запълване на този daily gap, който аз таргетирах още от преди това, но така и не успяхме да стигнем до него. И евентуално, ако успеем да пробием тези нива до Volume Area Low, като разбира се, дори това може да стигне после да се развие и до това да поставим ново дъно, както и казах, следвайки тази swing структура. Така че наистина се намираме в доста интересна зона, в която потенциално бихме могли да видим такава подобна реакция. И всичко това ще зависи от дневната свеж, дали ще затвори под Volume Area High, съответно респектирайки все пак и тези нива, които имаме на резистанс тук, или пък в противен случай може да обърнем всичките тези нива, този клъстър от резистанс в клъстър от сапорти и това да доведе до следващото импулсно движение, което пък да дойде за тази ликвидност, например. Ако видим нещо подобно на по-ниските таймфреймове, това също би могло да доведе до добър лонг сетъп, но защото виждате, че тук имаме линиите на един час също продуцират нови движения нагоре, съответно при един такъв ретест, който да обърне всичките тези линии в сапорт
и това да съвпадне и с тези EMA линии, това може наистина да бъде доста силна подкрепа за следващото импулсно движение. Имайки предвид и гаповете, които оставяме, това показва, че към момента движението има доста сила. Така че наистина доста интересна позиция за еврото. Ще видим как ще се развие днешния ден, особено с настъпването на Ню-Йоркската сесия по-късно днес. Иначе от гледна точка на икономически данни или някакви събития нямаме нещо, което така да бъде, да представлява интерес или да може да повлияе на пазара. Така че фокусираме се върху зоната, в която се намираме и най-вече върху реакцията на цената тук в тази зона. И последно ще хвърлим един бърз поглед на паунд-долар, нещо, което до сега не сме разглеждали в канала. Тук вчера взех шорт позиция поради подобна причина. Ние тук се намираме в Daily Range. Виждате, ето го как изглежда. Съответно съм дръпнал волюм профил на този Daily Range и спрямо този волюм профил тук имаме подобна ситуация. Имаме този Daily Order Block, който се намира в премиум на това импулсно движение. Имаме тук седмично и месечно отваряне, които фактически заедно с ордер блока очаквах да бъдат добър резистанс, като тук беше и нали, маркет структурата. Отделно нали, ние имахме загуба на волюмерия хай и след това доста хубав ретест като резистанс с тази свещ вчерашната. Затова аз опитах един шорт тук, който днес беше изкаран на загуба. И в крайна сметка единствената разлика с евровия чарт, която смятам, че доведе до този неуспешен трейд, е именно swing структурата, която тук е bullish. Виждате, ние тук сме имали един swing high, който сме пробили и в момента имаме retracement фаза, която е дошла до дискаунт зоната. Виждате, тук се препокрива и с волюмерия low от рейнджа и имаме доста добра реакция от този ордер блок в дискаунта и след това много хубаво движение нагоре, което е успяло да възстанови както POC, което се намира и на точно 0,5 от фибоначчито на цялото импулсно движение, така и това годишно отваряне и в момента успяваме да възстановим както и волюмерия хай, така и месечното и седмичното отваряне, имайки зад гърба си тези дневни имейлини, които виждате при този ретест са довели до реакция на движение нагоре. Съответно, това, което бих гледал тук също е дневното затваряне, да видим дали ще успеем да затворим над тези нива или ще затворим под тях. Също така бих гледал ето този връх тук, защото реално тук имаме равни върхове. Виждате ето тези върхове тук, този връх и този връх. Съответно тук може да видим един доста хубав свип, след това се обърнем надолу. Било то само за ретест на волюмерия хай и на тези нива тук, или пък за по-дълбока корекция, а може и просто да ги флипнем, да ретестваме и да продължим нагоре с поставянето на нов връх, защото ако все пак следваме дневната свинг структура и в крайна сметка сега пробием волюмерия хай, ретестваме като сапорт и продължим за нов връх, това означава, че по-скоро тук вече рейнджа ще бъде инвалидиран и ще си имаме категорични условия на daily uptrend, така че тук със сигурност за в бъдеще ще има добри сетъпи, било то за лонгове, било то за шортове, така че почвам да следя и този чарт активно, за да видим първо как цената ще се държи в тази зона, как ще затвори дневната свеж, на къде ще продължим от тук нататък и след това вече спрямо това да търсиме добри позиции за напред. И общо взето това е всичко, което към момента гледам на чартовете. Това са чартовете, които представляват интерес за мен за трейдинг, за някакви евентуални позиции от тук нататък. И това е всичко, което исках да засегнем в днешното видео. Ако това видео ви е харесало, ще се радвам да се абонирате за канала, както и да ударите един лайк. Също така, ако нещо не ви е станало напълно ясно, може да напишете в коментарите и да го разгледаме по-подробно в някои от следващите видеа. Също така, в тази връзка трябва да напомня, че за Full Membership членовете на канала правя специални видеа, които са с по-обучителен характер. Те остават достъпни в YouTube канала, така че ако решите да се присъедините към членовете, ще получите моментален достъп до всички тях и ще може да ги гледате колкото си пъти искате и когато поискате отново и отново. Също така това ви дава достъп и до моята Telegram група, в която получавате както апдейти
за позициите, които отварям, за начина, по който ги менажирам, така и дневния анализ доста по-рано от видеото, което ви позволява да се подготвите за нюйоркската сесия предварително, както и евентуални икономически данни или други събития, които биха повлияли на пазара по един или друг начин. Така че, ако искате да бъдете винаги в час със случващото се, може да се присъедините към членовете на канала и да получите достъп до моята Telegram група. А пък това беше всичко от мен за днес. Чао и до следващия път!